Здравейте, днес е събота, което означава, че това е последният ни ден в Гърция. Аз малко съм стънена, въпреки че вече закусихме, но успях да си оправя багажа преди моя приятел и бързам да ви кажа няколко думи преди да сме тръгнали. Ще видим да си вземем едно кафенце за изпът и потегляме, защото искаме да избегнем шегата и разбира се, се надяваме да няма много хора на границата. Вчера не съм снимала, защото направихме кой знае какво. Сутринта бяхме на плаж, там където ви показах предните няколко пъти. Бяхме се спряли да посетим едно друго местенце, но не ни хареса толкова дълго и решихме да не експериментираме, защото заведението, в което ходихме и селцето, в което ходихме, беше много хубаво. Наш познат ни го препоръча и се чувствахме много спокойни и сигурни там да си оставяме багажа, понеже ние сме само двамата. И така, след обяд, на обяд хапнахме и се прибрахме, защото тук става наистина изключително топло и двамата сме малко изгоряли. За първ път ми се случва пътят ми да изгори, затова съм си обърнала косата, аз по принцип я нося наобратно. Въпреки, че носех, слагах си шапки, разни шалове и ленти на косата, не знам какво стана и сега ми се бели от тази страна. Вече почти е приключил беленето, но просто е много неприятно и реших да си завъртя косата, за да избегна показът първо на вече изгореното място, а и неприятната ситуация, защото то става като ситен пърхот и се замазва в косата и е страшно чудо направо. Не знам какво стана тази година, до сега не ми се беше случвало, но просто слънцето е много, много силно и година живот и здраве. Ако идваме в Гърция, май няма да дойде август месец, защото наистина жегата е кошмарна. Влажността на въздуха сигурно е 60-65%, което още повече така усложнява ситуацията. Това е общо взето. Кавала е един наистина прекрасен град. Вчера с нощи с моя приятел се разходихме по центъра и тук има някакъв фестивал. Той ни ме накара да се качим на Виенското колело и на балерината. Аз не се бях качвала от дете и малко ме беше страх и си помрънках. Това е типичната моя рия. Виенското колело, между другото, беше супер сутурско. То дори не беше толкова високо, но просто е приятно, защото те издигат над кавала. Кавала е един уникално красив град. Балерината от друга страна беше страхотно изживяване. Дигна ми се малко адреналина на мен и на още десетина дечица. Но се радвам, че се качихме и правихме някакви такива странни неща последния си ден. Определено бих се върнала тук, защото Кавала наистина е един прекрасен град. Направен е страхотно. Наистина да си починеш максимално. Не знам дали ще мога да снимам по пътя и ако мога какво ще бъде то, защото жегата наистина е много убийствена и телефона ми буквално почва да се топи в ръцете. Ако не успея, искам да ви кажа едно огромно благодаря. Благодаря ви, че гледахте това клипче, благодаря ви, че гледате всяко клипче, че се абонирате за канала ми, че показвате любовта си. Много, много съм ви благодарна. Ако имате препоръки за следващото видео, може да го оставите долу в коментарите и ако видеото ви е харесало, ще се радвам да дадете един лайк и да се абонирате за канала ми. Чао и до скоро!